Боля не бате Боля. Вай, как я разсърдил. Оля. Ламчо. Той ще дойде да вземе коп. Ще вземе си коп. Къде де? Баба да се усмила. Виж една усмивка. И да прости даже. Оля. Мила моя мама. Кръста се краката. Айде, кръста се краката. Сладка и добричка. Айде седни там, Дел. Седни. Седни баба там. Браво, Васи, ела браво. баба да го пушни. Васенце. Добре, айде, няма. Падаш. Баба. Лека. Добре, че видя баба, че късна и ти дойде да късна. А, капачката си Капачката си е хвърлял той там. Отивай сега натам, отивай. Васе. Къде ще минеш? Къде е пътечката? Пътечката къде е? Пътеката за него от всякъде. Откъдето иска там. Тук не може, баба. Къде е Васи, пътечката? там ще паднеш, бабче. Ти скача даже. Ако не го държиш, ще се тупне. Да се тук. Да се тупне. Теленци. Камъните да се тупне. Теленци. Бабо, Виж. тук има камъче. Тя дойде. Ей, тук да. баба. Тук е пътечката. Виж Мини по Габи си пътечката. играе с шишенци. Кой ще дойде баба да го бушне? Да. Буш! Я виж, баба има пръстенче. Аз сега Дедо, има камъни, дедо. Голями камъни ли баба има там? Ух, ти е голям. Ух, ти е голям. Не можеш ли да минеш? Найде ми иде. Маниче. Ти си маниче. Малък гризач. Сядай до гапка там, отиде да сядаш до гапка. Какво прави Иди Габи? до Габка Виж да Габи сядаш. какво прави. Хайде, Габи, пей песничка за мама, бабо. Мила Майко, ще мамо. Слабка. Габриела, Там ще иди. паднеш, стой мирно. Не отивай настрани, ще паднеш. Ама ще паднеш камъните долде, бабо. Седи в камъните, не отивай натам. Айде седи тук, ще го Айде, дам. ела Айде при седи. баба. Дедо. Делче. Да, Ела бе. виж баба какво ще ти даде. Ела виж кое. Айде, седай си. Не дава да го снима. Не дава. Как разбира? Айде направим къщичка за заедно. Айде. Кума не иска. Ела виж баба какво. Виж, Вижте. какво има тук? Тик-так. Васко пъния. Маника. Няма тя по-внимателно. Васко Сега се по-внимателно и тя ще се Тя опъне. много е. Айде, бабо, отивай Виж, сега. виж, Габи, виж. отивай там при дядо. Я, бабо, тук. Пау. Купче. Пау. Къщина. Пау, Айде, пау, бабо, пау. къщичка да прави. Стреляй, да. Хоп, Стреляй хоп, към хоп. баба. Стреляй към баба. Гори ръцете. Оля. Пуф. Кажи, бабо. Па. Оле, Па. Ей към баба. Стреляй към баба. Бабо. Пада, Стреляй, баба, пада. Пуф! Падна, баба, пуф! Айде, Къде е падна. кучето, Дел? Къде е Пуф, кучето? пуф. Пуф, паднала е баба. Викни кучето. Банди, викай Банди. Викни Банди. Не, мръсно е шишенцето, не. Ей, ще взема дядо. Ма не, колкото повече му казваш, толкова повече го лапа. Ти само да дойде. И после пак ще се разахне. Къде е Банди? Банди къде е? Викни го Банди. Ой. Айде другото шише. Вземи шишето. Айде нареждай бабо шише. Играе 2 часа. Това е на даба. Шишето е на даба. 2 часа може да Почне играе. от малък да ги нарежда Айде. Нареди ли? Това е сега на на даба. табуретката. От Викни табуретката. сега Ако кучето, знаеш викни. как интересно се научи да се качва на оната Банди. табуретка, къде запушвахме на мивката. Къде е лапа да Като скача се мръсна? хване и като я видяхме капка изведнъж, кордисала се Банди. отгоре. Как един път ни Чукни падна. му да го И като я чукне. видя, Васко се мушкаше отдолу, С а шишето. тя отгоре Това е се рядко да катери. падне. Чукем. Да се удари. Много рядко. Тя е много предпазлива. Тя е много... Чакай. Я бабо да видим, ти бай две връбчета има се отброява. Бип. Па, стреляй бабо, стреляй на война. Убила баба. Па, Падна баба. па на баба. Стреляй бабо, па. Завиниш панталон. Оле, и мен ли ще стреляш? Дядо стреляш? Па. Взе да прави... Кой ще стреляш? Баба? Абе, има време. Оле, предавам се. Гори ръцете, кажи баба, гори ръцете. Айде, гори ръцете. Паднала баба. Ой, дай да се. Васенце, къде баба? Кой е убил баба? Кой? И ти ли баба ще стреляш? Ми няма друг пистолет, баба. Ето на тебе с това. Ела. Па. Айде. Па! Стреляй! Дали не го удари? Удари. Убил,
бабо, няма да губим главата, бабо. Стръгна го лекичко. Та добре, че не го удари. В окото така ще го удари. Не, тя по главичката леко по вратлето отзад. бабо. Па! Билки. Ей, Само Фортуна. завърждам. Фортунки малка. Наказание. Фортунки малка. Ти си разруха, баба. Какво е там? Тапа, Поле тапа, къде в тапа, камъните? тапа, Има тапа. пътечка има. Яба, даба, ду. Пътечката къде? Пътечка. Дай да те изям. А, да. Дай да те изям. Масе. Ух, как ма биеш, бабче. Габи! Какво правиш ти, бе, Габи? Въртна ме и купчета по лицето. Баба сега ще плаче. Това е голямо, не може и баба да го види. Габриелче, там ще паднеш, Това е баба. малкото камък. Габи. Това е малкото, бе, това. Не го фърли там където. Ох, че ми се види. Баба! Не Принцеския. е при баба там, зад градинката. Отива в градинката. Там не е тук къде нас. Това се ела, бабче, тук. За Ела. стойта го фърли, за тоградката. Ще се озелениш дънките. Ела, Габи. Габи, ела, дядо. Тук каза баба да го фърлиш. Баба има опашка. Тук. Е, тук го фърли. Баба има опашка. Дай при дядо. Тук да се надраскаш пак. Ще порасне, нищо му няма. То колкото повече му трепереш, то по-кека го става. Дадю, Бабула. Мама, вода ми е вода. Не се сещам ни за вода днес. Тя мама носи по едно. Платче носи, водичка носи. Я виж кой ще пие водичка. Айде сядай ти тук, бързо. Как се разложат Айде бързо, сядай, баба ще наскара. Не сме запалили барбекюто още. Не сме го спретнали. Е, сега ще го оправим. Но къде? До нас е вятър. Колата. То е рано. То така ти тръгна, викам, че е рано още. Тя е голяма скара, те за много време. На два пъти. На два пъти, да. Топлички да са да ядат. Ми да топли ми. Бабо, много сте жадни, ма баба. Ще опитат малко, но те няма Трябва да може да го дъвчат. Колкото по-малко да свикват. Айде. Кой ми е седнал на малко? Къде ме е това дънко от якиване? Ами, Васко, не знам къде остана. Ти го свали. Айде, сядай. Гледай, въртя, тя да се насъди. Обича да седне някъде. Видя вас, и тя да седне. Къде да се насъди, тя му не Бабе. гощица при баба. Принцеске. Принцеске. Днеска цял ден се върти при мен. Как е зажаднял Васето. Айде при баба, иди се гуши сега при баба. Мерси, мама. Не иска да се при никой гушка, да пътешества иска. Гушка са. Пътешественичка. Габриелче, внимавай, ще паднеш, бабче. Ела, гапки. Леко. Как се смее Габи изкуствено ядат? Я кажи, баба, как се смее Габи изкуствено? Ето много дебел. Дебеланка. Ту назад, корема напред, бузити. Дебеланке. Пътя. И памперса много е смешно. Яба, даба, ду. Васи, внимавай, мамо. Васе. Лекичко. Леко, Точно така. камъните да не паднеш напред. Аз гледах мама. Може да се Значи, спълни на камъни. такова ще виж, че повече на там да ходят. Я виж, баба, кой има тук? си Ох, обели до главата поклю, на една там. мравка. Ела да Ой, видиш каква мравката. мравчица има. Бързо мравката да видим в тревата. Къде се е скрила, бабо? Ето я мравката. Ето мравката, баба. Не. Къде да правя тогава? Къде ми си ги записал? Мравка. Кой ти каза? Имам си. Сарата. Мамса. Колко? 4 яйца. Гълъбка ми вика 5. Можете? Да. 4 яйца и една чаша зар, един бак пулвер и брашно ти ще горе-долу ще паднеш. Къде знам, то трябва да си има точно брашно. 2 чаши. Майче. Правите. Майче! Какво искаш? Кекс ли да правиш? Не искам да правя, Виж се. ама различно. Каза зор като руло, тестото. Значи то става пандишпановото. Питай, коци, как беше. Точно така както. Пандишпановото зариване. Отделно се развиват жълтъци.